Здравейте, приятелите на страхотната немска бирария Die Alte Lampe. Аз знам много добре, че това е любимото ви място, където не само идва да вкусвате страхотна немска бира, но знам, че тук има най-добрите немски ястия. Muy buenas tardes, señores y señoras. Mi nombre es Luis Montero. Добър ден, приятелите, отново. Както виждате, аз съм оригинален мексиканец, няма как, и съм майстор-готвач. Именно заради това викане на най-страхотна разходка на мексиканска кухня. Аз обичам България и убеден съм, че вие обичате Мексико, но за съжаление не винаги имате възможност да опитате истинска мексиканска храна. Благодарение на приятелите на немската бирария Die Alte Lampe, които ни дават тази възможност за няколко седмици да опитаме истинска мексиканска кухня, направена с истински продукти, истински готвач и много любов. Познавачите в Мексико и много хора знаят, че мексиканска кухня се основава в едни страхотни начос и истинска мексиканска текила. Но аз съм почти убеден, че и най-истинчените специалисти не знаят как се пие мексиканска текила. Ето е момента, който аз, скромен Луис Монтеро, ще ви науча как за първи път в България трябва да се пие истинска мексиканска текила. 100% агаве, Уебер и по какъв начин се пие. Заповядайте на нашия бар. И така, приятели, сега се намираме в бара на страхотната бирария немска Die Alte Lampe. Ще ви науча как се пие истинска мексиканска текила по-мексикански, наречено така с нами. Естествено, една малка табличка, винаги трябва да има едно хубаво легло, бялата чиста текила, образувана от женска нежност, мексиканска страст, но то лютив сок и не трябва никога да лизва така наречено лимонен сок. Сега, господа, тези 3 чаши, така наречено кабажито или на испански конче, и сега ще разберете защо. Защото това обединява точно тази магия на мексиканската текила. Първо пием по една гледка истинска любов на женската страст на Мексико. След това е тази страст на мъжката потендон за мексиканеца, наречено сангрита или на испански крепчица. И след това лимонен сок, който обединява тези две страхотни елементи на страстта и на нежност. На здраве, господа, и добре дошли в немската бирария Die Alte Lampe. Тази и много други тайни на мексиканската кухня може да опитате точно тук при немската бирария Die Alte Lampe. Заповядайте или, като казваме мексиканците, bienvenidos, los esperamos. Hasta la vista, muchachos.